Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Сега ще се спра на темата на Борис Борисов, който се интересува от начина, по който протича старта след загряващата обиколка. В миналото имаше пилот, който, ако не успее да потегли в загряващата обиколка, позицията му ставаше празна, той стартираше от питлейна. Каква е регулацията в момента? Значи регулацията в този формат за невъзможност на един пилот да стартира от своята стартова позиция в подготвителната обиколка се запазва. Тоест, ако той изобщо не може да придвижи своя автомобил в началото на загряващата обиколка, трябва да бъде изтеглен от механиците, евентуално колата да бъде рестартирана, да започне своето участие от пита. Сега, тънкостта при забавянето в процедурата по стартиране на някои пилоти в настоящия формат на формулата е свързана с това, че действително трябва да рестартират примерно системата за начало на надпревадата, ако са решили да симулират самата процедура по стартирането си в състезанието след изгасването на светлините или примерно имат някакъв друг механичен проблем. Всичко трябва да направят така, че да напуснат стартовата си позиция преди последната кола на стартовата решетка да ги е изпреварила. Тогава се брои, че те могат да участват в загряващата обиколка и да вземат мястото си на старта. Помните в началото на 90-те години големите битки на Шумахер и на Дейман Хил. Шумахер беше наказан за това, че изпреварил в загряващата обиколка Дейман Хил на Силвърстон от комисарите. Тъй, че имаше подобни случаи, при които след това правилата трябваше да бъдат изяснени и автомобилите не могат чисто формално да се изпреварват в хода на загряващата обиколка. Но ако пилот успее да напусне мястото си преди да приключи реално на началото на загряващата обиколка, може да стартира от своята позиция. Така че това е може би най- така интересен елемент. Вече няма тези повреди в колите, които някога спъваха състезателите в началото на състезанията. Просто сега всеки успява да стартира абсолютно в рамките на времето. В загряващата обиколка бързо намира позицията си в колоната, не изчаква пилот да мине пред него. Дори това се случи още до първия завой, всички се подреждат на местата си, така че няма изпреварвания, няма някакво кой знае какво напрежение в този план. Но изпуснали пилот, последния да мине покрай него, просто пак трябва да се върнем на тази процедура от преди. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.